Страхът не е проблемът. Проблемът е, че му вярваш. След раздяла страхът започва да шепне: ще останеш сама. Няма да се справиш. Няма да можеш да живееш без него. Загуби най-добрите си години. Но това не са факти. Това са просто мисли, родени от болка и несигурност. Не всичко, което чувстваш в момента, е истина. Страхът може да е силен, но това не означава, че е прав. Той не предсказва бъдещето ти. Опитва се да те предпази, като разиграва само най-лошите възможни сценарии в главата ти. Затова следващия път, когато усетиш, че паниката те награбва, спри. Поеми си въздух и си задай само един въпрос. Това факт ли е или страхът ми говори в момента? Не позволявай на страха да пише твоята история. Той не знае как свършва тя. Последвай ме, ако си готова да спреш да вярваш на страха.